Състезание по картинг «Дрифт» – зрелищен пироспектакъл включваше програмата по повод 7-ми рожден ден на картинг писта Хасково. След като през 2005-та реконструирахме основно съоръжението, вече така сме доволни, че интереса на хората в града, както и в цяла България към нашата писта не спира. Най-добрите български автопилоти, картинг състезатели и дрифт майстори гостуваха на Хасковската картинг писта. Състезанието участва и пилот номер 1 на България Владимир Арабаджиев. Успоредно със състезанието вървеше купона по повод 7-ми рожден ден. Какво се подаря за 7-ми рожден ден на писта? Аз не съм подготвена с подарък. Не, значи, ние на нашия рожден ден ни подаряваме на хората, които са дошли да ни уважат, ние не очакваме подаръци. А подаръци във вид на добро представяне от тук нататък на вашите възпитаници? Ами, значи сезона, картинг сезона професионалния, има още два кръга. Нашите възпитаници декември месец се надяваме наистина да вземат призови позиции. Симеон Симеонов от Хасково, смятам, че ще бъде шампион в клас от 12 до 14 години юношите. Така че говорим само за шампионските. Симеон Симеонов показа, че е недостижим на 125 кубически сантиметра и даде сериозна заявка за шампионската титла в края на годината. 3, 2, 1, Лора! Кулминацията на вечерта бе връчването на голямата награда в томбулата. БМВ спечели 18-годишния Иван Тонев от Димитровград, един от стотиците зрители дошли да празнуват заедно с най-добрите пилоти на България на картинг писта Хасково.